Здравейте, приятели на земеделска техника и спорски. Днес пускаме за продажба една рулонна самопреса. Марката е Велгер. Модела е Master RP320. Но нека да разгледаме така по-обстойно машината, за да мога да кажа повече информация за нея. Като цяло цената е 20 000 лева на тази машина. Проверена, тествана е, готова за работа. Система на връзване е мрежа. Имаме мрежа, имаме сечка с най-новото ножове, което е, виждате. Брутални зъби. Пак казвам, сечката е с най-ново ножове, която раздробява. Разбира се, че е с най-широкия подбирач, който е. Напълно професионална машина, високопродуктивна за големи площи. Прибодателните шнекове, където са отстрани. Централно смазване на всички вериги зъбни и така нататък. Минимална мощност на трактора от 80 конски сили. Иначе оборотите ги знаем. 540 си напълно достатъчни. Комплект с кардана. Размер на балите 120 на 160. Като цяло машината е в много добър вид, много добро състояние. На барабани е, валове, избутвателите на ролото. Отново повтарям, марката е Велгер, модела е RP320 Master. Master сериите са едни от най-високопродуктивните машини на марката Велгер. Пълен комплект, готова за употреба. Пускаме я днес в продажба, така че ако искате допълнителна информация, на телефон 0893 949 898. Хубав и успешен ден!